Денят, такъв какъвто е, на интернет адрес www.dennews.bg. Денят, такъв какъвто е, в общините Дупница, Бобов дол, Сапарева баня, Рила, Кочериново и Бобошево. Не са важни думите, по делата ще ги познаете. Не ме интересува, Винаги на мястото на събитието. Точните новини, интересни интервюта, горещи разкрития. Денят с Dennews.bg, защото твоя ден е важен за нас.